дали е тук, госпожа Евелина Катарова. Това е художника Евелина Катарова, при която аз посещавах курс по живопис. Благодарна съм и много. И тъй като тук сте много хора обединени от някакви признаци, искам да благодаря на групата на роднините. Благодаря ви, че ви има. Разбира се, ще спомена дъщеря ми и сина ми. Дъщеря ми е тук, сина ми е на работа. Много ви благодаря. Благодаря на групата на пишещите. Тук има страшно много поети и писатели. Тяхното възприемане на света и отразяването на белия лист е различно. Бъдете живи и здрави. До нови срещи! Групата на танцуващите, също многобройна. Благодаря ви за всичко. Благодаря ви и за това, че ме научихте и аз да танцувам фолклорни танци. Групата на пеещите. Много ви благодаря, че сте тук. Въобще групата на музикантите, събирането на изкуствата, мисля, че това е нашето бъдеще, така че ще имаме нови проекти. Благодаря на групата на съучениците и на състудентите. Те са нещо много важно за мен, защото ме познават от едно време, може би трябва да ме опознаят и такава каквато съм сега. Благодаря на групата на нотариусите и на адвокатите, защото това са хората, които в последните 20 години заемаха едно много голямо място в моя живот. Така че ще продължим и с тях да се срещаме и да работим. Благодаря на колегите. Не бих казала бивши колеги. Благодаря на колегите от бившите фирми, в които съм работила. Всички вие се преливате вече в групата на най-близките приятели. Разбира се, благодаря на групата на най-близките приятели. Благодаря на групата на онези, които в момента са на много далечно разстояние от мен и които през цялото време ме подкрепяха. Включително благодаря и на една дама, която е в Австрия и която стана причина тази картина утре да потегли из Австрия. Просто вие сега имате шанса да я видите на живо. И най-накрая благодаря на групата на присъстващите. Включете се, бъдете живи и здрави! Thank you.